42, реденето част 2. The Walking Dead. До край оставаш. Кучките те са едно на ръка, важни са парите, които ти пазят гърба, но за тях пада голяма борба. Няма значение каква зла или добра, дори да си на литър, трябва да си хитър. Играта на играча я решава арбитър. Как го правите така, всеки ме пита. Пише ли ми се, но дори тогава залитам. Но започна ли се оплитам, поредна дръпка и на някъде отлитам. Събуда ли се, отново опитвам. Получи ли се историята, зариквам. Тогава се получава каша, което променя физиономията ваша. На име Александър Джанкана Ядаша. Чашката е моя, както вирата е наша. И няма как да иска друго от нас, освен да вдигаме шум от тук до твоята част. В този късен час, с много алкохол и страст. И няма как да иска друго от нас, освен да вдигаме шум от тук до твоята част. В този късен час, с много алкохол и страст. Защитаваш и малкото останали ценности, въпреки тези нередности. И въпреки че си свързани ръце, не се предаваш. И в битката до край оставаш. Майната на закона е на онези, които го пишат. Сърцето на купона кара всички покрай него да дишат. 6 години за една цигара и 600 за това, че пратите младите на шибаната аерогара. Усетете ми шамара, като пише, че сте курви, неми трите коментара. Демоните отново ме завладяват. Младите продават трева, за да оцеляват. Единственото, което правят, е да те обвиняват, а красивите неща само изневеряват. И няма как да иска друго от нас, освен да вдигаме шум от тук до твоята част. В този късен час, с много алкохол и страст. И няма как да иска друго от нас, освен да вдигаме шум от тук до твоята част. В този късен час, с много алкохол и страст.